Здравейте, ние сме от Drift Track Club Провадия. Сега ще ви покажем как моя приятел Сашо дрифти с Drift Track му. Вече е готов. Ето там, отгоре. Ще се спусне и ще се пробва да зави към този завой. Аз и там при малко се пуснах, обърнах се. Сега крака ме боле. Добре. Да го видим. Уби се, обратни. Обратни, що се уби, бе? Що се голяма инерцията? Захлъзнаха скалата. Яко! Яко е. Начепя се. Ето го. Само нещко е станало. Ето го нашия знак. Клуб. Провадия Drift Track Club Monkey. Monkey. Ай, морете. Чакай. Има се. Бах ти удя. Чакай, чакай. Не, аз ще продължа. Чакай. Ще продължа клипа. Ай, стига. Забила. То забива. Не, забил. Чакай. Как? Видя ли човек? Много яко го такова поднеса тук. Е там до тебе го поднеса. Да, много добре го. Дай ви да клипа. Ела да видим. И аз съм, нали? Какво става където? Тук е. Изкейфърта? И гумата не излиза. Чакай, ще го рестартирам, а предстои време. Аз ще го кажа. Добре, качу го догоре.